Привет, аз съм Петър Янков, познат като Пепи от Петрус. Намираме се на новия ни обект Trips & Sticks, който се намира в Геомилев. Новата вълна при нас е Street Food. Ще ви покажа как са нещата при нас тук. Trips & Sticks е бранд, който беше решен да спаси Петрус от пандемичен глад. Защото помните времето, в което ние бяхме затворени и трябваше всъщност да направим избор дали да преминем към нещо ново или да освободим служителите си. Аз реших второто по-хубаво нещо, което, т.е. третото по-хубаво нещо, да създадем съвсем нов бранд, в който да вкараме нашите колеги да работят. И така създадохме Trips & Sticks. Започнахме между 9 и 10 декември, по мой спомен, като за мен беше нещо, което можем да се справим много лесно, като човек, който работил над 20 години в кухнята, но всъщност се оказа, че не е точно така. Аз си мислих, че да прави човек бургери е нещо много елементарно, много лесно. Всъщност, концепцията ми за хранене е да направим възможно най-перфектната храна. И тръгнахме от това да си правим питката, след това месото, да си направим сосовете и се оказа, че изобщо не е лесен модел. Т.е. в него трябва да има много силна концепция и съответно хората да знаят точно какво правят. Много по-различно от ресторанското готвене. След това се роди идеята за ресторант. По-скоро аз исках да направим нещо малко, нещо, което да е обект около 100 квадрата, в който да развиваме стрит културата. Появи се този ни първи обект, който е малко над 1000 квадрата. И съответно, да, всъщност на мен така ми се получават ресторантите. Те просто трябва да са големи. Разбихме го до основи. Мога да се похвали, че изцяло интериора е мой. Присъствал съм на всяко лепене, на всяко камъче, стена или пот. И всъщност това си е детето на Петрус. Аз много исках да имаме герой, тъй наречения маскот. И съответно започнахме да мислим какъв да бъде този маскот. Дали да бъде прасе, теле. Минахме през, може би, всички възможни животни. Но едно от момичетата предложи мечка. И така всъщност започнахме да развиваме идеята за мечката, която кръстихме Меци. Меци бе нарисуван от един професионален художник. Направи го по нашето желание, разбира се, с различни мотиви в него. И търсихме негово име. Всъщност направихме една игра, която да решим как ще се казва Меци. И най-интересното всъщност е, че двама човека казаха, че Меци е страхотно име и ние го оставихме така. Затова в момента това е нашия герой, който всъщност изпълнява всичко. Той прави ресторантите, той прави храната, той измисля рецептите, дори той носи на неговите гости. Sticks включва няколко категории храна. В едната са бургерите, сега правим вълната на хот-дога, като първия вече е факт и след това ще следват още три. Имаме сам мейц, които сме и кръстили, там са ни крилца и кюфтенца, като ние кръстихме бифтеки. Имаме те наречените стиксове, нашите шишчета,
За сега само с пиле и с свинско, но ще развиваме това нещо. Имаме десерти страхотни, които ти знаеш, че си правим сами в Петрус. Хляба ни се произвежда само при нас. Всъщност от пандемията се роди и хлебарното. Там си правим бургер питките и съответно хляба, който ни е изцяло с квас. Значи първите дни на откриването, тъй като днес не е пети ден, всъщност бяха успешни. Имахме до 70, между 70 и 90% запълняемост през уикенда, което беше много интересно, но все пак ние от една година работим по този бранд. И както казах, маркетингът ни е доста силен и се умя да покаже новото място. Хората идват, обаждат се за резервации. Но по-голяма част все още на бизнеса е онлайн. С сериозната пандемична обстановка, в която се намираме, е абсолютно разбираемо. Казва, че в момента стрит културата е на много по-високо ниво, отколкото са ресторантите. А и ти самия знаеш, че ние и Петрус преобразуваме, т.е. минали сме го към комфорт фуда, който дори има и бургери. Според мен вълната към стрит културата тепърва започва и тя ще бъде в следващите 5-7 години. Реших, че можем да включим и коктейли. Направихме доста интересни за сега 4 коктейла, които приличат малко на мечката. Всъщност имаме Bloody Mary, който се прави с бърбън, вместо с водка. Бранда искам да се развие успешно, да направим ред заведения, които всъщност можем да изпълним най-високо качество. Искам бранда ни да не се развива в брой заведения типично по бизнес, а всъщност да се развива спрямо качеството, което може да покрие. Единствено амбициите са ни да готвим вкусна храна и да ни се получава все по-добре и по-добре, хората да ни харесват. Правим още един ресторант, който се намира на Черни връх. Там ни е втория обект, който би трябвало в рамките на 2 месеца да отвори. И общо взето, максимум до 3-4 ресторанта смятаме, че е добре да отворим в София, за да можем да покрием по-голяма част от София за доставки. Надявам се да оцените това, което сме направили, да дойдете да го видите на място. Вече Ribs & Steaks е факт. А това ще го правите.